участва Веселин Илиев от Българска стопанска камара. Здравейте! Добър ден на вас и на вашите зрители. Господин Илиев, нека започнем от там. През последните 5 години износа ни има средногодишен ръст от 11 на 100 в стойност. Световният внос в същото време расте средно с 7 на 100 за същия период. Какво означава това? В едно изречение е, че успяваме да изместим някои други доставчици на международните пазари. Тоест българският износ е конкурентоспособен, поне за някои стоки. Разбира се, това не може за всичко да се каже. Какво в най-общи линии показват резултатите от... Всъщност пропуснах да кажа, че това е ваш анализ на българския износ. Какво в най-общи линии показват тези резултати? Ние правим такива анализи вече може би 10 години. И правим ги и за себе си, за да знаем къде и какви политики са подходящи да се прилагат, но също така и за да можем да обърнем внимание на неща, които обикновено в забързани в ежедневието не забелязваме. Така, например, миналата година, когато правихме този анализ, ни направи впечатление, че има значителен дял в ръста на износа, има цените. Ръста на износа 2021 спрямо 2020 беше 30%. Но голяма част от този износ се дължеше на ръст в цените, а не на износ в обеми. Сега това, което ние имаме, до голяма степен се дължи на ръст в количества, особено когато става дума за горивата, които отново излязаха на първа позиция. Дълги години, дълги 5-6 години горива и енергоносители като цяло не бяха в водеща позиция последните, да кажем, 5-6 години, но сега отново излязаха така напред, основно заради увеличен износ за Украина, където има около и малко над 800 милиона долара износ на горива, но също така и за някои други държави, където има по 300, по 400 милиона долара износ, което е повече, отколкото обикновено България изнася. Но това не е, за мен не е добрата новина. Добрата новина би била, ако изнасяме повече стоки и услуги с по-висока добавена стойност. При машиностроенето се наблюдава един много добър ръст в износа на детайли за машини, готови машини. Знаете, че не са малко българските предприятия, които се включиха успешно в веригите на доставки на предприятия от Европа, САЩ, Япония. В електроника и в електротехника също имаме добри постижения, но 2022 година машиностроенето е това, което си заслужава да бъде отбелязано. В електроника и електротехника бих искал да спомена износа на интегрални платки. Изглежда, че по някакъв начин кризата с чипове, която повлия на доста световни производства, при нас повлия положително, тъй като износът ни на интегрални платки е нараснал с много големи темпове. Всъщност България става един от водещите доставчици в света на интегрални платки, а пък от водещите, така, по-важните пазари на България, например в САЩ, най-големият ни износ е на интегрални платки, в Япония е на интегрални платки, Малайзия най-големият ни износ е на интегрални платки. Това като цяло показва, че българските производители успяват да се включат във веригите на доставки, но също не трябва да забравяме и че немалка част от тези производства всъщност са чуждестранни инвестиции, т.е. те си идват с пазарите, с веригите на доставки. Казвате по отношение на кризата с чипове, всъщност повлиява благоприятно при нас в положителна насока, но как смятате, ще се запази ли тази тенденция в възходяща градация? Аз го казвам това като по-скоро като предположение. Нямам
изхождайки от данните, които виждаме за износа, аз нямам конкретни доказателства за това как, примерно, че по някакъв начин ние сме спечелили от кризата с чиповете. Световна тенденция е да се инвестира в нови производства на чипове, като вече се наблюдава едно изместване на фокуса. Не зная доколко зрителите са запознати, но в типичния си вид микрочиповете най-големият производител в света е в Тайван. Тайван Semiconductor Manufacturing Company, които произвеждаха до миналата година приблизително 70% от всички микрочипове в света. Следващите бяха Samsung с 17% и след това редица други производства в Европа, в САЩ. Сега вече наблюдаваме инвестиции за разрастване на тези производства. Тези инвестиции идват до голяма степен от САЩ. САЩ ще направят най-голямото предприятие в Европа, в Германия ще бъде, където се заделят различните източници, ги посочват различни данни, но между 16 и 32 милиарда долара за нови производства. Тези производства, когато става дума за високотехнологични чипове на 3 на 5 нанометра, така се класифицират, те са много-много скъпи. България произвежда някои нишови продукти, но не с такъв висок клас, така че тези неща по-малко ни касаят. Тайван ще направи една инвестиция в Европа. За съжаление, не успяхме да я привлечем да бъде в България. Аз лично съм разговарял с тайвански представители по този въпрос. Инвестицията ще бъде в Литва за около 3 милиарда щатски долара, където ще се произвеждат чипове от повече битово предназначение и за автомобили. Но така или иначе, това е една огромна индустрия, която е в основата на всичко. Ние даже не си даваме сметка колко много електрониката е около нас, като се започне. Няма предвид телефони, телевизори или парални. Сензорите, на спирките на градския транспорт виждаме информация, която ни се появява. Когато пътуваме за някъде, имаме навигация някаква, която преминава през пътници. Въобще, електрониката е вероятно в основата на пирамидата на съвременния човешки живот, начин на живот. Казвате, споменахте тази инвестиция в Литва, която предстои. В този ред на мисли, какво смятате, колко благоприятна е страната ни, колко благоприятно е в България да се правят подобни инвестиции? И знаете, че Българска стопанска камара неведнъж е посочвала някои недостатъци на бизнес климата в страната. Политиците, за съжаление, най-често казват, да, имаме 10% данък печалба, само че разходът за отчетоводяването често пъти надхвърля ползите от ниския данък. Регулаторните режими са такива, че изискват назначаването на хора, допълнително назначаване на хора, които да се занимават с администрация, с попълване на документи. Администрация имам предвид и общинска, и държавна, нали? Не само държавната администрация. Всичко това струва пари. В крайна сметка, ние разбираме, че, че защо много мултинационални компании инвестират в Германия, в Обединеното кралство или в САЩ, където са много по-високи данъците, едва когато наш предприемач отиде да прави бизнес в тези държави, където се прави много по-лесно бизнес и администрацията е по-благосклонна към предприемачите. Съществува концепция за клиент. В България тази концепция отсъства. В България администрацията не разбира, че гражданите и фирмите са клиент, че администрацията е
за това, за да предоставя услуги на гражданите и на фирмите. Нека преди да продължим разговора по основната ни тема, която е българския износ, да видим едно кратко видео за това какво е мястото на България в световния износ и с какво страната ни е най-успешна, след което ще продължим коментара ни. Българският износ през 2022 година е 50,25 милиарда щатски долара. Това е с 21% повече от износа през 2021 година, когато е наброявал 41,9 милиарда щатски долара. За сравнение, световният износ е нараснал с 12% за периода. България се изкачва в класацията и заема 57-мо място сред всички износители в света. 59-то място за 2021 година е позицията на страната ни. Страната се намира непосредствено преди Литва и Египет и след Словения и Гърция. В Европейския съюз запазваме 20-то място, както и за 2021, така и за 2022 година. Петте групи стоки с най-голям износ са енергоносители, горива и електроенергия, електротехника, електроника, мед и изделия от мед, машини и апарати, зърно, основно пшеница и царевица. С над 1 милиард щатски долара износ са също така автомобилната индустрия и производството на велосипеди, пластмасови изделия, разнообразни химически продукти, фармация, желязо и стомана. Изделия от желязо и стомана и оптически и измервателни прибори. По експертна оценка, суровини и енергоносители формират 31-32% от износа. Какво обаче сме най-успешни? България държи 36,7% от световния износ на патешки черен дроб, 26% от износа на замразено патешко месо и 18% от износа на прясно патешко месо, макар и да не е в големи обеми. Сумарно за около 150 милиона щатски долара. Временно консервираните череши имат 17,6% дял, месинг на листа и ленти 15%, тръби и маркучи от каучук с принадлежности 13,5%, слънчогледово кюспе 12,4%, медни пръти и профили 12%, маслодаен слънчоглед и сурово слънчогледово масло по 10,9%. Стоките, с които България заема водещо място в световния износ, показват известна устойчивост, но има и нови отличници. Господин Илиев, ако се насочим към сектора с хранителните продукти, именно споменатите патешки черен дроб, патешко месо, един сегмент наистина важен. Какво е мястото ни в Европейския съюз в сравнение с останалите държави по износ именно на подобни продукти? Това са нишови продукти. Консумацията на тези продукти е преобладаващо в две държави в Европа, Франция и Белгия. Това са основните пазари. Производителите на практика са три. Франция, Унгария и България. И си разменяме местата в световната ранглиста, тези три държави. Кога сме първи, кога сме втори, кога сме трети. Тук бих искал една скоба да отворя, да кажа, че като количество на износа, патешки дроб и патешко замръзено месо, България доста години вече е на първо място. Франция, макар и с много по-малки количества, постигат по-високи общи стойности на износа, което значи, че те продават по-скъпо. Тоест, ние изнасяме за Франция, а французите го преработват, опаковат и го изнасят доста по-скъпо, отколкото ние. Между другото, това е положението и с временно консервираните череши. Ние също така, те от България се изнасят в едни големи бидони с спирт и захар, такъв сироп, и отива основно в Италия, в Австрия, където се преопаковат за нуждите на индустрията, на кетеринг, на сладкарската промишленост или пък в тези бурканчета и кутийки, които ние виждаме в супермаркетите. Често пъти това са всъщност български череши, независимо че идват от Австрия или от някоя друга държава.
Тъй като времето вече започва да ни притиска, а пък е доста интересно да разбера какви са очакванията ви за тази година на база и на резултатите от тази годишния ви анализ. Индустриалната продукция ще расте, търсенето остава стабилно. За отбелязване, че търсенето поне в Европа от основните ни контрагенти остана стабилно, независимо от повишените цени на българският износ през 2021 и 2022 година. Сега тези експортни цени са се стабилизирали 2023 година. Не очаквам да има от гледна точка на цени да има някакво намаляло търсене на български доставчици. С селскостопанската продукция е малко по-сложен въпрос, тъй като този бум, който имат зърнените култури, пшеница, царевица, рапица, слънчоглети и така нататък, се дължи на начина, по който ние сме избрали да субсидираме селското стопанство на декар. И всъщност интензивни култури, плодове, зеленчуци, билки, подправки и прочие, те остават на заден план и, за съжаление, България се превърна в един нетен вносител на храни, ако се изключат зърнените продукти. Въпреки, че имаме съвсем по-различен потенциал. От гледна точка на вноса, би само едно изречение, ако ми позволите, забелязва се, че продължава да има сравнително висок индекс на цените по внос. Тоест, за съжаление, не можем да кажем, че вноса ще подпомогне намаляване на инфлацията в страната. Много ви благодаря за този разговор, господин Илиев, и отново ще ви очакваме за коментар с новите, най-новите данни. В предаването ни се включи Веселин Илиев от Българска стопанска камара, за да коментираме последните данни за българския износ.